Повече от десетилетия храмът Свети Патриарх Евтимий не може да бъде построен. Проблемите през годините бяха основно финансови, но днес са по-скоро технически, твърди ректорът професор Христо Бонджолов. Към момента основната грижа е изграждането на покрива, за който трябва да се достави специална ламарина. Снимаха го с дронове, взеха мерка за това, за тези кубета. Трябва да го направят. Не може през зимата, очаквам в началото на пролета, като времето позволява да я затворят. Затворят ли я лесно, ще направим останалата част. Все пак за довършването на храма са необходими и пари, а основните спомоществователи Петър Христов и Стефан Шарлопов вече са покойници. Бог да ги прости, Петър и Стефан Шарлопов. Те бяха поели някакви ангажименти. След това се оказа, че фирмите не могат някои от тях да направят това, конкретно с доставката на тази ламарина за покрива. Оптимист за изграждането на храма е и великотърновският митрополит Григорий. Имаме ли го вече в груб строеж храма? Имаме го. Искаме ли да служим? Ще служим. Другото е по-трудното. Духовният храм. Митрополит Григорий изрази надежда, че след завършване на храма ще бъде съставен църковен хор от студенти, който да участва в богослуженията.